Здравейте, уважаеми зрители и радиослушатели! Две събития през седмицата от водещи новини се превърнаха в скандали, които пък разделиха общественото мнение на две. Без да са ясни всички факти и обстоятелства, започнаха да се правят внушения, които се възприемат като чиста монета, за съжаление. В темите днес ще коментираме жестокото и брутално убийство на журналистката Виктория Маринова в Русе и скандалът около разкопаната София и ремонтите в града с моите гости в студиото, Георги Харизанов от Института за дясна политика и PR-експертът господин Александър Христов. Здравейте и добре дошли. Здравейте. Жестокото убийство на младата жена в Русе потресе всички безспорно. Отразено бе и от големите световни медии, обаче с акцент, че е възможно то да е свързано с нейната професионална работа. И преди да се знаят всички тези подробности, които обикновено стават ясни на по-късен етап, се появиха внушения, че то е поръчково. Защо се прави това, господин Харизанов? Първо нека кажем, че всички световни медии произведаха фалшива новина, излъгани от свои български колеги и кореспонденти. Заглавията в световните медии бяха, че е убит български разследващ журналист, който е работил по разкриване на злоупотреби с еврофондове. Нищо от това не е вярно. Нищо, нито една дума. Разследващ журналист, работил по злоупотреби с еврофондове, нищо от това не е вярно. И за съжаление, освен с криминалния случай, който действително е изключително неприятен, използва случай отново да поднеса съболезнования към близките познати и колегите на Вики, тук специално допринесахме с това да произведем изцяло фалшива новина, с която да залеем всички световни медии. Господин Христов, вие като PR-експерт, как се манипулира общественото мнение по такъв начин? И защо се прави всъщност? Защо се внушава, че едва ли не едно жестоко убийство, което наистина потриса много хора и всява страх сред гражданите на Русе, може да е поръчково, без още да е ясно какво се случва? Първо, разбира се, това е, нали, трагедия, това е ужасно престъпление, което трябва да бъде осъдено и освен това, ние като граждани трябва да бъдем достатъчно разумни да дадем възможност и не по такъв начин, нали, на разследващите органи да се свършат работа. Това е криминално деяние на първо място. На второ място, убийството на един журналист или човек, работещ в медия, винаги навсякъде по света предизвиква такъв тип реакции. Както убийството на, не дай си Боже, на полицаи, убийството на такива, винаги започва да се свързва с част от работата. Това е първосигнална обществена и човешка реакция, но не винаги това отговаря на истината. На въпроса, дали хората правят някакви заключения на база само това, защото тя работи в медия, или това не е така, нали, не можем да отговорим, но винаги първосигналното мнение в такива случаи е то да се свързва с работата на журналисти и в този смисъл не съм сигурен дали тук става въпрос за за някаква форма на манипулация, а по-скоро за първосигнална реакция. От друга страна обаче не може да не отчетем, че все пак такива новини и скандали се политизират, използват се от страна на опозицията, нормално да атакуват властта. Внушението, че е възможна версията, защото тя е била разследва журналист и защото е показано интервю с журналист от Биво Димитър Стоянов, е изключително гнусно и то действително се използва изцяло за политически цели, изцяло като атака към властта, без значение кой е в момента на власт. То би било еднакво невярно при всяка една политическа ситуация. Първо, нека кажем, че в деня след ареста, който е бил с цел снемане на самоличност там при този изключително странен случай до някакво Радомирско село, журналистът Биво Димитър Стоянов беше интервюиран от екип на телевизия Европа за сутрешния блок на Диана Радева. Излучи се това интервю без никакъв проблем, беше разказана цялата история от него в ефир. Три седмици по-късно преразказ в малка кабелна телевизия в Русе, няма как да е сензация. Много се извинявам. Въпреки, че няма за какво. Така че, след като беше направено наживо, спомняте си интервю с Димитър Стоянов в BTV, в присъствието и на Ивайло Спиридонов там, те имаха възможност помежду си да диалогират в студио относно целия този казус.
При положение, че маса публикации излезаха от тогава, да се казва, че 3 седмици по-късно в телевизия TVN в Русе се състоява някаква журналистическа сензация, е изключително несериозно и опита да се опакова цялото това нещо не би ми направил впечатление, ако не се правеше от хора, които редовно жалят за индекса на Репортери без граници и редовно казват какви борци за това да вадят истината наяве. В случая те произведаха една огромна и изключително гнусна лъжа. Господин Христов, обаче да погледнем може би по-общо на въпроса, че в такива гранични кризисни ситуации, като че ли българските институции, които и да са те на каквото и да е ниво, не знаят как да реагират. Какви са вашите наблюдения? О, абсолютно вярно. Дори в Центъра за анализ и кризисни комуникации, който сформирахме с колеги наскоро, едно от първите ни, първите теми, с които се захванахме, именно това. Българските институции, не съм сигурен, че не знаят, вътре в пиар отделите на институциите, доколкото ги познавам, има изключително способни хора. Но дали механизмите, дали методите на работа, дали взаимодействието с ръководството на тези институции определено препятстват адекватната комуникация на тези институции. Едно действие, освен че трябва да бъде свършено както трябва, то трябва да бъде обяснено и по подобаващ начин на хората, за да могат да го възприемат. И това е изключително полезно, защото това допринася и за, нали, за имиджа на институциите и всъщност запълва този информационен вакуум. Когато има информационен вакуум, хората започват да разсъждават. Да, почват да появяват тези фалшиви новини, за които говорим. Нали? Аз даже четох, че съжаление, примерно... проблема в комуникацията хвърля сянка върху работата на цялата институция, което не винаги е така. Аз четох, например, примерно, че Виктория е била намерена с два куршума в главата в някакъв анонимен сайт, което изобщо не отговаря на истина. Оставете анонимните сайтове, но преди малко си говорихме с вас за една голяма криза от лятото. Кризата с заразата по дребния добитък в Странджелско. Българска агенция по безопасност на храните беше в тотална комуникационна слабост това. Тотална. Това обаче не значи, че не са си свършили професионално работата. България е сочена за пример, получи похвали от Европейската комисия и от съсловните организации европейски на ветеринарни лекари, на хора, които се занимават с медицина по животните, за начина, по който перфектен, по който се е справила с тази зараза там. Тогава обаче имаше тежък комуникационен проблем от самата институция, който хвърли сянка върху цялата и работа, абсолютно незаслужено. Дори, може би, основният проблем беше комуникационния. Защото това е с колегите от Центъра за анализ и кризисни комуникации, си говорихме, че това беше едно от първите неща, на които, първите въпроси, които дискутирахме. Това, може би, беше основният комуникационен проблем. На тези хора странченските села, някой дори трябваше да отиде да им обясни за какво се случва. Обществото трябваше да бъде информирано. Защо това трябва да се направи? Обикновено пиарите отразяват благоприятна светлина дейността на тази институция. По-скоро трябваше да се обясни на обществото, тъй като много хора отново използваха тази криза тогава, за да произвеждат неистини. Мотивацията на лекарите да не предупредят собствениците беше ясно казана и тя е, че нормалният инстинкт на човек е да тръгне да си спасява животните, да ги качва по багажници, да ги кара в други села, където да ги скрие и така нататък, което е изключително опасно и също е най-бързия начин за разпространение на тази зараза. Тоест, собствениците нямало как да бъдат предупредени по абсолютно обективни причини. Но спомняте си, Меги Дерм, разни националисти, разни хора с 5-метрови досиета, които се покатериха по този случай, тръгнаха да правят блокади и да спират органите на реда, това да си свършат работата. Това, според мен, беше наистина комуникационен проблем. Да поговорим и по другата тема, ремонтите в София. Не за първи път и не за последен, ще бъде разкопана цяла София. Но се получи огромен проблем. Днес, за първи път след дълго мълчение, кметът Йорданка Фандъкова отговори на тези критики. Нека сега предлагам да я чуем и после ще продължим нашия разговор. Много спекулации чух през последните дни. Разбира се, гражданите имат правото да се интересуват, да дават своето мнение. То е важно за мен, но спекулации от политически сили и техни привърженици аз не мога да приема, когато става въпрос за неверни твърдения. Затова по отношение на изпълнението, материалите и качеството на изпълнение, вече възложих контрол на контрола, понеже много се говори за ремонт на ремонта, когато ремонта не е приключил. Аз възложих контрол на контрола. Поканила съм много
компетентни представители на университета по архитектура и геодезия. Професор Назърски се съгласи да ръководи този екип. Те вече бяха на обекта, направиха първите огледи. Ще разчитам на тях, както по отношение на допълнителни анализи на материалите в лабораторията на ЛАСАГ, така също и по отношението на начина на изпълнение. Освен това, вие знаете, че строителния надзор има много важни функции. Те някак си останаха настрани в този дебат, но аз имам сериозни бележки по отношение изпълнението на задачите на строителния надзор. Вече ги санкционирах с 100 000 лева. Това е първата и последна санкция, защото следващата стъпка е прекратяване на договора. Чухме част от този импровизиран брифинг на госпожа Фандъкова пред медиите. Да ви попитам, само естетически ли е проблема, защото там се започна в социалните мрежи това напрежение. Вижте ги тези плочки. Или там бяха неразместени и така нататък. В социалните мрежи проблема отново започна от фалшива новина. От снимки на строителни дейности в прогрес по улица Граф Игнатиев, на които снимки аз като човек, който дълги години се е занимавал с това и с това съм си хранил семейството, казвам, че няма абсолютно никакъв проблем. Там е на много ранна фаза. Отстоянията между павета и релси са нещо абсолютно нормално. В противен случай паветата биха се изпотрошили от вибрациите на релсите. Там те първо ще бъде положена еластична фугираща смес. И от снимките, които бяха разпространени и от общинския съветник от Реформаторския блок Стефан Марков, от правата част на Граф Игнатиев, а не от завоя при Елабин, се вижда, че качеството е абсолютно задоволително и улицата изглежда изключително добре за този етап, на който се намира. Така че тук истерията отново тръгна с фалшива новина, което обаче не променя факта, че хората, софианци, включително и аз, сме втрещени от дизайна, от покритието на бетоновите плочи, с които се прави площада пред църквата Свети Седмочисленици, градинката, тъй като те на всички нас много ни напомнят за един отвратително грозен сив мрамор, с който по времето на комунизма бяха облицовани всички площади. Аз друг проблем не виждам и проблема за мен се изчерпва единствено с естетиката на плочите пред Седмочисленици. Истерията тръгна от фалшива новина за проблем с ремонта на Граф Игнатиев. И кой трябва да поема отговорността? Вие вчера казахте главния архитект и днеска сега пак ще пуснем за кратко госпожа Фандъкова, която ви отговори лично на вас, господин Харизанов. Нека да я чуем. Интересно. На всеки го иска оставки. Може би само това да му, може би не е наясно господин Харизанов, че всъщност проекта за втора и четвърта зона, проектите и конкурсите бяха направени, приети, одобрени от предишния главен архитект, който с когото се разделих още в началото на този мандат не случайно и всички знаете това. Така че може би е малко закъснял господин Харизанов. Закъснял ли сте, господин Харизан, с критиките към столичното кметство? Ако приемем, че се хвърля вината върху господин Петър Диков и че госпожа Фандъкова не е била доволна от начина, по който си изработи и тогава тия проекти, съм закъснял. Ако приемем, че в момента при избора на материалите има хора, които одобряват този избор, приемам, че не съм закъснял. Тоест, аз бих се поинтересувал от господин Иво Панталеев, който смело защити своя едноличен избор. Това е негово право. Той, впрочем, е единственият човек, който е казал досега, че дизайн и естетиката на тези плочи му харесват. Бих се поинтересувал това, кой е одобрил самия материал. Тъй като в проекта има заложени бетонни плочи. Факт. Пише сиви бетонни плочи. Също факт. Но никъде не става ясно от проекта тогава, че те ще изглеждат по този начин. Христо, ако навлизаме в дреболии вече и в дребнотемия, се извинявам на зрителите, но друг проблем няма наистина. Толкова дреболии станаха, че хората излязаха на протест пред общината, знаете... Тези там... хора, които излизат на протест, не им трябва особено голям повод, за да излезат на протест. Те са по-активни от Йоло Денев в последно време. Така че това, също, това пък е вече съвсем дребнотемия, този протест. Как трябва да реагира общината при такова напрежение, защото всички виждаме, че ремонтните дейности продължават, създава се напрежение, хората казват, тук вие пак ще крадете, нали? Казвам пак, защото се създава такова внушение, знаете. Какво трябва да направи общината, за да излезе с една реална информация и да се успокоят гражданите? Първото нещо, което трябва да направи, е да не пуска, доколкото има влияние върху това, хора като Иво Панталеев да говорят.
Защото именно стана въпрос, нали, за какъв е проблема. Проблем беше, един от основните проблеми беше и комуникацията на проектантите по този въпрос. Аз го избрах, моя си работа. Да, това е все едно, нали, представете си, аз да викна плочка джия вкъщи и той да ми каже, аз ще сложа у вас плочките, които, ама не, аз не искам, не, аз съм ги избрал, аз плащам, няма значение. Арогантно поведение, когато става въпрос за обществени средства, е недопустимо. И доколкото въпросите за качеството, за всякакви такива неща са въпроси технически и естетически до някъде, а комуникационният аспект на всичко това, т.е. комуникационната част на всичко това, със сигурност трябва да бъде управлявана. Разбирам, че архитектурното студио или проектантското студио на архитект Панталеев е независимо. Нямам представа доколко той би могъл да свободно да изразява мнението си, когато става въпрос за обществени, за такъв тип взаимоотношения с общината, но това не беше дреболия. Това арогантно поведение е симптом на недостатъчно добра комуникация и недостатъчно монолитна позиция. Господин Хризянов, има ли някакъв механизъм общината, след като, да кажем, едно архитектурно студио спечели конкурса, след обществено обсъждане, както се е случило, по някакъв начин за всички тези аспекти, за които говорим, общинските съветници да контролират това студио? Нека кажем, първо, аз с какво съм се занимавал, какво разбирам, не съм се занимавал с обществени поръчки, тъй като от много години се занимавам по някакъв начин с политика. И съм преценил, че няма да се занимавам с обществени поръчки. Аз работя в частния бизнес. В частния бизнес човек избира проектант на своята сграда, обект, двор, площ или така нататък и му делегира всички тези права. Финалната дума винаги е на инвеститор. Архитекта ходи, консултира, събира мостри, предлага материали, но финалната дума винаги е на инвеститора. В този смисъл общината като инвеститор би трябвало да има финалната дума и това беше повода да кажа, че ако в крайна сметка обществеността не е доволна от вида на тези плочи, след като обекта бъде завършен. Получихме уверение, че той ще изглежда различно, като бъде завършен. Аз съм силен скептик по тази тема. Плочите няма да променят дизайна си. Но ако има обществено недоволство, след като обекта бъде завършен, не случайно насочих търсенето на отговорност към главни архитекти, към архитектите под него, които са одобрили избраните от архитект Панталеев мостри, защото все си мисля, че въпреки арогантното поведение на архитект Панталеев в ефир, се си мисля, че инвеститор е този, който винаги има финалната дума. В крайна сметка той може да избере плочи с дизайн на ягодки. Или на швейцарско сирене, или на аерошоколад. В смисъл, когато камъкът е изкуствен, технически материал като този, вие може да го направите всякакъв финиш отгоре. Той може да прилича на всичко. Може да е с леопардова шарка, тигрова. Нали разбирате, че свободата на един архитект, да, частник, да, спечелил си конкурс, да, прозрачна процедура, окей, съгласен съм абсолютно всичко, но все пак последната дума трябва да е на инвеститора. Как ще се отрази този скандал, господин Христо, с оглед на това, че до година, точно след една година, ще има местни избори? Ще бъде ли употребен отново политически? Най-вероятно ще бъде. Най-вероятно опозиционните партии, да, ще го използват това. Тук бих искал да върнем малко темата и за хейта и за дискусиите в социалните мрежи. Ами те се случват. Независимо дали има социални мрежи или няма, ако някой не е доволен от нещо, в случая от вида на плочките пред църквата Свети Седмочисленици или от ремонта и така нататък, то ще се случи. И позицията, аз не гледам какво пише в социалните мрежи, защото там има много хейт, той там се проявява. Той си го има. Той съществува. Просто там се появява. И ти, ако не го гледаш, си заравиш като щраус главата в пясъка, което не означава, че хейта изчезва. Това от чисто комуникационно естество е изключително важен въпрос. Независимо от това, че в социалните мрежи хора споделят всякакви мнения, къде негативни, къде изключително негативни, много рядко позитивни, това само по себе си не е нещо необичайно и не е чак толкова лошо. Това е един вид социален отдушник, така или иначе обществените настроения, хората, които оглавяват дадената институция, трябва да са наясно с тях. Така или иначе. Абсолютно. И дори негативните, да. Да, дори
трябва в някакъв такъв, в някаква така много странна ситуация да се радват, защото той се вижда, защото тази енергия се вижда и институциите могат да променят действията си, дори благодарение на това, което се случва, дори благодарение на одобрението на, или неодобрението на гражданите. Заключителни думи от господин Харизданов. Само могат да спечелят управляващите от такива кризи. От анализа наистина на недоволството, солидаризирам се с това мнение. Да, има много хейт, но има и много добре аргументиран негативни мнения, които са от хора специалисти, хора, които истински разбират от нещата, за които говорят. И анализа на тази критика и вслушването в тази критика може да доведе само до позитиви за управляващите, тъй като коригирането на дейността под граждански натиск и под гражданска критика води до по-добро управление. В смисъл, този, който може да спечели управляващия, опозицията така или иначе ще е критична и ще ходи да дюдюка по тротуарите, каквото и да се случва. Управляващите са тези, които могат да извлекат позитив от такива кризи. Благодаря ви за това участие. Гости в първата част на темите Георги Харизанов и пиар-експертът Александър Христов. Следват новини и реклами.